Мустакатко. Айде, влизай вътре. Супер, приятели, записали сме животното, което живее тук. Да, това е малка жабка буфо-буфо. Здравейте, приятели, сигурно ви е познат пейзажа наоколо. Отново сме на Злато поле. Току-що идваме. Сега ще ситуираме караваната. Намерихме тук едно място. Наши приятели са дошли вече. И ще сме тук до тази беседка. Който се е забрал винтоверта, върти на ръка, нали, тати? Да. Марти вече започва с риболова. Ето пейзажа, страхотно е. Много приятно, топличко. Но не е горещо. Нали, тати? Да. Много е хубаво времето. Залеза беше много красив. Е, сега ще го покажем и него. Тук слагаме караваните. Носим се допълнителен панел, понеже караваната е на сянка. А този панел с по-дълги кабели го местим където има слънце. Тук има беседка. Малко го изтървах залеза. Преди 15 минути беше страхотен с тия облаци, като бяха обгряни от слънцето. Вече малко попремина. Ето. Днес валя много силен дъжд и локвите са пълни тук. А там зад мен се намира река Марица. Тук тая цялата зона е старото корито на Марица, което вече е преградено. А реката е там, където са дърветата, тополите отсреща. Злато поле е защитена местност. Имам видео тук. Ако се интересувате по-подробно, може да го изгледате. Там съм обяснил какви животни се срещат. Така по-интересните моменти. Голяма романтика, много хубава светлина. И отзад залеза свети, красота. Браво, браво, браво. Баба ти е там. Лики е тука. С тия лампички ще добавим една звезда към, към караваната. О, майко, да. Те светят на тях. Няма значение. Дигаш лукса. Майко. Марти? Ученцата слуша ли? Да. А, да го видим. Ая, ела така да те видя, ела. Ой, каква си хубава ти, бе. Каква си хубава ти.
Дайте ми ръкавици. Добро утро, Марти. Добро утро. Кой ще ми даде ръкавици да обръщам полчинката? Тя така са хърна нагоре и се обръща. Знам. Но това е трудно. Филмите може да стане. По филмите? Да. Но освен полчинки, мама, какво ще правим друго? Яхва ни камерата. Сандвичи с шунка. Ето ти първата полчинка. Еха. Изчезвам. Изчезваш ли леко с чинийката? Здрасти! Куче, искаш ли да ми загризи крака? Докато всички се почиват покрай караваните, аз смятам да се поразходя. Така че ако ви е интересно, хайде с мен, останете до края на видеото да видим какво ще открием тук в защитена местност Злато поле. Тук има още една беседка като тази, на която сме ние. На тази обаче масата е здрава. Сега ще я погледна отблизо. Но пък няма място за каравани около нея. На нашата масата е счупена. Разкошно местенце за почивка, за риболов. Отсреща има гарвани. Бялата чапла току-що излетя. Много готино местенце. Като изключим вечните буклуци, другото е окей. Да. Такива укрития има изградени няколко тук е в района на защитената местност. Около тях има също и къщички. Каква е тази пчела сега, дето ми каца на камерата, бе? Те се ползват за снимане на птици от орнитолози, любители, фотографи. За сега нищо не успявам да открия. Жегата е страшна. Дори и змиите са се изпокрили. Май ще се връщам към караваната и ще пробвам по-късно. Понеже изглежда нямам никакви шансове в момента да намеря каквото и да било животно. Освен тук някакви насекоми и водни кончета. Намерих точно тук една много красива пеперутка, макар и дребна. Сега ще се опитам да я снимам, да видим дали ще се получи нещо.
Май я изплаших и отлетя. Прави впечатление, че навсякъде има от тези паяци, които сме срещали на река Арда. Сега в момента им забравих вида. Ще го проверя и ще го напиша във видеото. Доста са едрички. Ще опитам да снимам с макрото. Не съм взел статив, но само щеше да ми тежи в момента, няма кой знае какво разнообразие и затова не го взех. Излизам само да се просходя и да разуча как е наоколо. По-късно може би ще го взема и ще се върна. За съжаление, никакви животинки не успях да видя. Слънцето вече клони към залез. Ето го. Нямам кой знае какви очаквания, защото през деня абсолютно никакви животни нямаше. Но все пак да проверим. Тук открих една дупка, не знам на какво животно е, доста е голяма. Така не знам от камерата дали ще придобиете представа колко е голяма. Но спокойно едро животно би могло да влезне вътре. Съжалявам, че не взех фотокапаните, но те са в колата, може и да се върна за тях. Ето тук още една. Предполагам, че може да бъде свързана с предишната. И тук май се струва да сложа един фотокапан за тази вечер. Да, така ще направя, ще сложа един фотокапан, дано някой не го намери. Тия дупки изглеждат доста интересни. Ще е интересно да разберем на какво животно са. Ето, тук е минавало животното. Личи си къде е отъпка на земята. Ето, право към дупката. Но интересно е, че от вчерашния дъжд насам няма никакви пресни следи. Така че не знам дали ще имаме успех. Но за всеки случай отивам сега да взема фотокапаните и да ги сложа тук. Поне един ще сложа. Вижте каква съвсем малка жабка. Може би е малка крастава жаба това. Ела тук. Да, това е малка жабка буфо-буф. Съвсем малка крастава жабка. Ето колко е дребна. Момент, само че съм я хванал за едното краче и така не е много добре. Ето е отдолу. Смятам да сложа фотокапана. Отпред, където е пътеката на животинката, ще поръся малко гранули, ако е хищна, това допълнително ще помогне, но да се вижда. Малко по-нависоко ще е по-добре.
така, перфектно. Мисля, че така е идеално. Тъй. Камерата е на доста видно място, така че ще се постарая малко така да я обезопася с няколко клонки. Ето камерата вече е скрита и работи. Тук ще изсипя още малко гранули. И ако имаме късмет, ще видим. Кой е обитателят на тази дупка? Може да не е хищник, но по-скоро е някой язовец, който обича такива неща. Така, махаме се от тук. Всичко е нагласено. Сега отивам да се присъединя към компанията и утре сутринта ще проверим фотокапана. Добро утро, приятели! Станахме, пихме кафенце и дойде време да отида да проверя фотокапана. За съжаление няма как да го оставя още една вечер, тъй като днес се прибираме, неделя е. Но се надявам да има нещо записано от снощи. Гранулите не са изядени. Да видим все пак дали има записи в камерата. Супер, приятели, записали сме животното, което живее тук. Доколкото успявам да видя от малкото екранче на камерката, е язовец, излезнал е през нощта. Не видях точно в колко часа, но той ще се види на записа. Така че имаме късмет този път. Да видим диво животно. Не знам дали е ял от гранулите, по-скоро само ги души, защото си бяха там. А тук се личи как е ровил. Ето. Пава изглежда някакви червейчета, наоколо има следи. Има стъпчици от язовица и това е прясно, това може би отнощи. Вчера не видях да го има, тук е на около... Няма и 50 метра от дупката, където живее. На 2-3 места така е копал. И там да не се вижда добре. Точно на време прибрах фотокапана, машините дойдоха да работят и дори да го подминат и да не го видят трактористите, щеше да е адски прахоляк в момента там. Знаете какво става, като започнат да обработват полето. Облаци прах се дигат, щъркелите вече дойдоха, между другото, видят ли такива селскостопански машини да работят, щъркелите веднага пристигат, защото за тях това е лесна плячка. Да ходят след машините и където има разни там полевки, змии, гущери и така нататък. Бръмбърчета, ларви, всичко се изяжда. Ето и луват от нощи. Това голямо животно го изкараха колегите вчера.
доста кратко. Хайде, влизай вътре. Влизай вътре.